de techo. ¿Ah? No, si es prepo. Estupendo. Това с едно момче преди. Тук е много странно. Особено е там по-нататък. Ама трябваше да се види. Е, сега ще видиш какво са направили, Петьо. Тук започвам първото скокче. Аз го скочах. Ето, това е другото. Ето, аз преди го бях скачил. Ей, и сега тук натам. Третото. А, тук има още малко, да. Аз малко ще спра тук, само да ти покажа. Ще спра само да ти покажа. Ела само да видиш. Да, този вираж, да. Тя сгуми между другото са мои тук. Отбелязане. Да. Да. Ние ще са... ще са засилим после малко по-горе. Това да видим сега тук. Да. Ей тук. Нормалната пътека нашата. Ето малко скопче. Тук странно, нали? Аз от тук ще мина после. Ма дървото виж вече повалено, тогава беше ете и вдигната и те. И аз минах отдолу. Абе, ти знаеш ли, че... Да, виждам. И там още, да. Виж там обаче коренето на дървото като направя на скок обаче. Значи пак са идвали. Яко. Е, добре бе. Я само да го видя. Ей, ти ще дойда. Дали ще мога да го скоча после? Е, прецена. Много е меко. Да. Не, няма да скачам ти. Много ми е мека просто на мене. Аз съм тежък. Едно че готино. Кой ще кажа, добре се го падна, не даде? Да, това е надолу още един подобен има пак. Ах, малко ще
там долу. Тука съм, Петю. Тука в тази, знаеш. Ето се пътеката, ето. Това, което е гледаме долу. Точно тя е, да. Е, супер. Значи ще знаем, дед викаш отгоре, като хванем чак. Да, точно. Ще бъде интересно. Супер. Да продължавам ли? Имаш там нещо на вилката отпред. И аз също. Яко. Те ли направи? И аз някой път е това. Айде, да, аз продължавам.
беше върха. Много ми хареса. Ади на стоката. И на мене много ме хареса. Май там, да. Точно, да. Може да го получи някой ден. Какво ще те стабилно се разкаля тук? Полетно обаче. Да. Чао! Поздрави на работа също!